ЦСКА завърши 1-1 с Лудогорец преди минути в матч от поредния кръг, плейофната фаза в първенството. Няколко са нещата, които трябва да се отбележат в търсене на малко по-атрактивно заглавие. Нещо, което казах и преди няколко дни в предишните бутонки с Томислав, които правихме. 9 години Магаре ще научи китайски език. Но за 9 години ЦСКА не успя да победи тук на този стадион Лудогорец за първенство. Или пък за 9 години Охлюв ще обиколи земното кълбо. Всякакви такива неща могат да се случат. Базикахме се, че ЦСКА да играе с Барселона, Реал Мадрид или Ювентус. Тук общо 14 пъти, ако не се лъжа колкото, са играли вече за тези 9 години, включвайки плейофите за първенство, ЦСКА и Лудогорец, без победа за червените. Но! Има едно голямо но. И тръгваме към позитивните неща за ЦСКА. Защо ще говорим повече за позитивните неща на ЦСКА в този матч? Защото за Лудогорец матчът бе рутинен. Матчът влиза в категорията рутинни, докато за ЦСКА не е така, защото червените играха почти отлично. След матча бяха изпратени с аплодисменти. Ако в сряда вечер, след случилото се на стадион Васил Левски, някой на мен ми бе казал, че някои дни по-късно тук срещу Лудогорец отбора ще бъде изпратен с аплодисменти, щях да го помисля за лут откровено. Дори в интерес на истината очаквах много по-малко от тези 2000, които дойдоха, то общо взето 3000 е максималният капацитет, който може да се допусне в момента, но изненадвам се, че дойдоха дори толкова зрители. Казвам го в кавички, тъй като през годините, тъй като дербитата с Левски се играха на стадион на Васил Левски, именно домакинските мачове с Лудогорец бяха рекордните по посещаемост в сезоните за ЦСКА. И това е разбираемо. По ред причини мачовете между ЦСКА и Лудогорец излязаха отвъд границите на нормалното спортно-техническо противостояние и съперничество. Поред причини тези двобои се превръщаха през годините в нещо повече от битка на терена. Така бе и днес. Лудогорец, който отдавна е шампион, търсеше на всяка цена на успеха, победата, именно защото играеше срещу ЦСКА. И най-малкото, защото са си наумели от Разград да си постигнат един рекорд, да направят сезон без загуба. Остават им само 2 матча. След малко ще се върнем към това, към този техен стремеж, но тук публиката изчака, събраха се най-напред сектор Г, след това тук долу сектора и изпратиха с аплодисменти един по един играчите на ЦСКА в повторния дебют на Стамен Белчев начело на тима. След 4 поредни шампионатни 0-0, равенства 0-0, ЦСКА Лудогорец поне си вкараха по един гол и щупиха тази поредица, която наистина беше уникална. Матчът днес си струваше, тъй като имаше доста неща, които могат да се запомнят. Да започнем от съдийските грешки, по една доста сериозна в ущърпи на двата тима. Първото по време, средата на първото по време не бе признат редовен гол на Лудогорец. През второто по време, за мен, гледайки повторението, чиста дуспа за ЦСКА не бе отсъдена, бе даден жълт картон за симулация. За мен имаше дуспа така. Никола Попов сбърка поведнъж доста фатално в ущърп на двата тима. ЦСКА удари цели 3 гради. Казах го по време и на матча, още при третата града, въпреки че имаше 15 минути преди края, Али Сол с такава злост тресна градата зад Владо Стоянов, че си казах, при 3 гради няма как да победиш. Няма как да победиш. Просто използвам един цитат от колежката Ралица Караджова, явно Владо Стоянов преди матча е вечерял с градите. Няма друго обяснение. Една града се случва често, две
също са нерядко явление в футбола, но три гради да удариш, и то не някакви случайни или някакви рикошети, ами три страхотни гради да удариш. Алисово в петата минута с глава удари топката в земята, тя отскочи и удари се в градата. Втората негова, преди това на Тиаго един далечен силен шут на пречната града. Е, при три гради няма как да биеш лудоволец. Просто не върви и не върви. Това е, няма какво да бъдат обвинявани футболистите на ЦСКА. Връщайки се към финала за купата в сряда срещу Локомотив, ако ЦСКА бе играл по такъв начин срещу Локомотив, взимаше матча на 0 с голям резултат. Ако бе вложил толкова старание, ако имаше толкова положение, щеше да го вземе с лекота онзи матч. Да, двобоят за купата носи своята напрегнатост, своята скованост, но това не е оправдание. Днес ЦСКА изглеждаше в пъти по-приличен. Първите 10 минути някой ще каже, айде сега, за 10 минути пък ще правиш някакви страхотни анализи. Първите 10 минути ЦСКА не е играл такива 10 минути от началото на шампионат сезон 2019-2020. Смея да го твърда. Три положения, градата на Лисо, още две възможности за гол, тотално на мачка на Лудогорец. Ковчена може да кажеш такива 10 минути ЦСКА не е играл. След това простъпи се инициативата на Лудогорец. До края на първото полувреме имаше взимане, даване на инициативата. През второто полувреме ЦСКА много добре в голяма част от мача владееше и в последните минути дигаше оборотите, търсеше до последната минута победата, не успя да я вземе. Но, както се казва, явно не е било писано тук. Не знам 9 ли 19 години ли трябва да играят ЦСКА срещу Лудогорец. Все някога може да стане. Днес бе за една бройка да стане. Бързо лудогорци върнаха гола. Не е било писано. При три гради няма как. Тук обаче ковчена може да кажеш на червените. Ето пак, това е разликата. В сряда заслужиха своите критики. Не бяха достатъчно рисковани, агресивни в нападение. Не бяха офанзивни. Днес коренно различен ЦСКА. Дали се дължи на схемата 4-4-2, която приложи Стамен Белчев. Въпреки че Ахмед Ахмедов не бе добър партньор на Алисол, Алисол пак най-добър в нападение. Хубаво е, че вкара този гол днес, защото помията, която се изсипа върху него след пропуснатата дуспа, не бе справедлива. На всеки може да се случи, Алисол има какво да даде още за ЦСКА. И ако публиката го толерира, то мисля, че само ще сполучи взаимно цялата тази ситуация и за играча, и за самата публика. Виждам даже долу в момента получава наградата за играч на матча, голмайстора на ЦСКА. Накратко, какво следва от тук насетне? Два кръга до края на плейофите и три отбора, ЦСКА, Левски и Славия, разпределят една директна евроквота и едно място за бараж с отбора в втората осмица. ЦСКА има да играе два мача срещу отбори, които реално за нищо не играят до края. Локомотив Пловдив на Лута в четвъртък, който днес срещу Берое се видя, че е отпуснал сериозно юздите. И в последния кръг домакинство тук срещу Берое. Напълно в силите на червените, разбира се, те могат да отидат на двете крайности, но в силите те да вземат тези два мача. Ако вземат тези два мача, ЦСКА може със сигурност да смята, че ще опита директна промоция за Европа. Пред Левски има гостуване в Разград. Тук стигаме до възловия момент. Ако Лудогорец иска на всяка цена да доиграе сезона без загуба, то най-логичното е да не допусне да загуби от Левски. Не допускайки да загуби от Левски, дори да приеме равен резултат, ако ЦСКА си вземе своето на Лаута, то би трябвало последния кръг вече да се доиграе, просто защото ЦСКА ще е изпреварил с едни гърди с цели две точки отбора на Левски. В същото време Славия пък последния кръг посреща Лудогорец, което също означава, че лудогорци може би няма да се дадат, най-малкото няма да паднат.
срещу Славия, за да си завършат сезона. Би било глупаво да търсят нещо в продължение на 30 кръга и на 31-я да се отдават като властите. Не, че не е възможно, но това, че Левски и Славия има да играе с Лудогорец, е добре за ЦСКА. Пак казвам, ако ЦСКА успее да вземе матча на Лута и да опита срещу, може би за нищо не игращия вече, Берое, въпреки победата в Пловдив днес. Но трудно си е да си представя, че Берое може да се намеси до края, дори при две победи. Трудно, математически не съм сигурен, но на 95% Берое е аут. Така че, ако ЦСКА не успее да вземе срещу Лута победата, срещу Локомотив на Лута, би било глупаво и би обесилило този хубав матч, който направиха днес срещу Лудогорец. Така че, да завършим шеговито. Пак, магаре да е, за 9 години ще научи китайски език. Охлюв да е, за 9 години ще обеколи 9 пъти земята, ако щете, но ЦСКА не може и не може да надвие Лудогорец. Три гради, гол не става и не става, но евала ЦСКА днес игра отлично, копче не може да кажеме. Нека извадиме матча от контекста, от цялостната картинка. Днес и само днес ЦСКА игра прекрасно срещу Лудогорец. Дали така ще бъде до края и веднага в началото на следващия сезон, те първо предстои да разберем. Чао от мен!